Ако има някой, който може да обърне ситуацията в залата на журито, то това е Салко Салков. специалност поп и джаз пеене. Карман ли? Какво ще изтеш? Ще ви порапирам малко. Вие ще ми порапирате на кожене. Добре. Поп и джаз пеене ли учиш? Не, копале, учим женати да ми духа, бата. Ево. Кой ти преподава джаз пеене? Хуев. Кой? Как може такова нещо, бе? Ти платено обучение ли си? То път ти лут ли си, бе? Аз да не съм Соня Вас. На мене ми плащат, бе, балът. Направо ми да мозъка, разбираш. Тук съм Саргирка, правиме оргия. Васи ми го лапа, смучи го Мария. Евалата фънки, смърдиш на стари дънки. Нетито е фукла, а Доничука кукла. Що ме хубавко се получи? Не, Имаш ли студентска книжка? не, му имам голема пишка. Къде е ти? Ох ти пука, бе, гейзър. Излез я донеси. Аз си на Соня и на Мария не мога да дам па на тебе, бе, гейзър. Сега ни изпей нашата. Да, базара съм как тебе, продажда курве. Богатият ти татко ще го пием с Бръстрянов. Улеглото вием като Краси Аврамов. Некъв ми се перчи, фанал симофон. Какво тренира тая, бе, изтласкване на слон. Мюзик, айдъл, ромстри и съба. По журито пърдим, развалена гъба. Евалата чиче, ма ти си като сводник. С къвто и костюм да си, я те виждам плотник. Скочи цената, я ожен си за клизма. Ей, затова и минус мене пайнера с харизма. Не мерси, пусне за увисналия стриптиз, който те пострива чеп да смени своя бизнес. Щом за тебе аз съм черен, ти за мен е лилав. Родил съм ви на сите по близнак кафяв. Аз съм Джим Морисън, отварям ти врати. Мани го това Джордан. Скрене си болето. 5-3, секси развърти до пето. 4-5-6, Сайн Бело за парето. 7-8-9, еби, а чупи балъка. С купони като то, направо чупим каръка. 1-2-3, курво вари той ядец. 4-5-6, си бием шутове до правец. 7-8-9, ай дълъг коли леге. Когато ме видиш идоле, направо бегай. Морски, казвай чао на русалката. Нали знаеш какви се въртат около салката? Мъжкият кенеф пак е пълен с проститутки, а в клуба бъка яко проститутки. Прави ми ревизия, бедрата има туфт. Гласа на та припева направо ме прави луд. Чупки, бегай, дупе, стегай, дупим, легай, евро, спрегай. По всеки пациент, патне удара е здрав. На жрицата и нежен клиента винаги е прав. Дреме ти на фиша, в леглото тя е лека. В коженото тото коефициент 3 тека. Не шпрехам хинди, нещо щяло и не щяло. Ма разбирам езика на продажното ти тяло. Знаеш, попаднеш ли ми между мен и мето? След тази вечер ще го правиш и в допето. 1-2-3, секси развърти чука. 4-5-6, Сайн Бело за парето. 7-8-9, еби, а чупи балъка. С купони като то, направо чупим каръка. 1-2-3, курво вари той ядец. 4-5-6, си бием шутове до правец. 7-8-9, ай дълъг коли леге. Когато ме видиш, ай мюзик, ай друг, бегай. Съм и аз на някой аспект. И аз се срамувам от вас, ма какво направим? Знаеш ли кое е най-лошото в цялата работа? Кажи, Чеп. Че виновника не е в стаята. А къде е? Отзад на главата ти, при мъртвата катерица. Грешно е, че си даваш парите. Ама той Фънки ми каза да му дам 100 евро, за да влезна. Този престъпник, кой
който те е вкарал, ти взема парите. Разбирайте се помежду си. Заслужава нещо много по-лошо от моите думи. Заслужава му отрежеш катеричката отзад. Да, не е прав. Това е престъпление. И ми говори с фънки бата до тебе. Сега последно иска да ви питам нещо, вас лицемери скапани. Фънки, на тебе та Мария, ако ти дойда на кастинга, братле, че изгониш на третата секунда, нали? А там и се мазниш, ще се прави на големата звезда. А ти, бе, Катерицо, ще ми направи кастинг на нети, бе, братле, къде е пена в уши от цялата държава. Ще вие, бе, лицемерите смешни. Само забравили се, пендели. Какво той разтега, ман? Пия негът. Пия негът. Седема негът. Не се слуша черно. А ти расист ли си, бе? Какви неща чувам тука, бе? Цел свет слуша черно. Ти какво искаш да слушаме? Как видиш с китарка